На връх първи учебен ден, 15 септември, бял свят видя третият експаншън за Destiny, наречен The Taken King. Той излезен за PS4, PS3, Xbox One и Xbox 360. Продължението е най-голямото досега с чисто нови кампании, квестове, противници, зони, рейд и много други добавки. За да се справят предизвикателството, играчите получават достъп до 3 нови подкласа на Guardian, както и огромен арсенал от оръжия, брони и екипировки. Отново във вторник бяха зарадвани и автомобилните фенове. Forza Motorsport 6 излезе за Xbox One за малко под $60. Шестото издание на култовата поредица може да събирате и тунинговате 660 Forza Vista коли. Като по време на състезанията има напълно работещи кокпитове и реалистични щети. Имате възможността да се надпреварвате и в епични 24-часови състезания през 24 световноизвестни локации, като междувременно трябва да се справяте с нощно каране и хлъзгава пътна настилка. Спортните сапалянковци също бяха облагодателствани на 15 септември. Pro Evolution Soccer 2016 се появи за PS3, PS4, Xbox 360 и Xbox One, а критиците го наричат най-добрата футболна игра. В PES 2016 има 11 стадиона, а сред основните гордости на Konami е, че в продукта им вече се включва Шампионската лига на UEFA. Шампионската лига и Европейската купа са разделени като два индивидуални режима. Юбилейната 20-та година на поредицата, разработчиците са се погрижили в играта да има значително подобрени анимации. Движенията на играчите са тройно по-добри, а нощното осветление разчита на чисто нова основа благодарение на Fix Engine. Два дни по-късно, в четвъртък, кошмарите на по-плахите геймъри се появиха под формата на игра за PC, Mac и Linux. I Can't Escape Darkness е хорор приключение, което приклеща играча в зловещо подземие. Всичко в смразяващите коридори е създадено с цел да ви спре от измъкване, а основният ви враг е самата тъмнина. Играта е направена така, че шансовете ви за спасение са минимални, а когато се провалите, подземието се променя. Преди да опитате да се измъкнете отново, можете да се опитате да се борите с тъмнината с помощта на някакво и каквото и да е светлина, до която се доберете, но веднъж изгаснели пламъчето ви, тъмнината ви поглъща. По-рано днес пък излезе конзолната версия на The Book of Unwritten Tales 2. Point and Click приключението вече е налично и за PS4 и Xbox One. Както предшественика си, The Book of Unwritten Tales 2 е хумористично отдаване на почит към ролевите игри в фентази светове. Играчът се преклащава в гнома магиосник Уилбур, приключенеца Нейт, елфическата принцеса Айво и пухкавото животинче на Нейт Критър. Всички тези персонажи могат да се играят както по-отделно, така и едновременно. Завесната цел е да се разбере кой по дяволите превръща Авентазия в фентъси свят за малки момиченца.